Ако си мислите, че София е един от най-мръсните градове в Европа, всъщност това не е така. Въпреки проблемите с въздуха у нас, други големи европейски градове отдавна водят негативната класация. Сред най-засегнатите са Милано, Торино и Болония. Въздухът е толкова замърсен, че според експерти скъсява живота с до 6 месеца. Малко по-назад в класацията, но доста близко по резултати са Сараево, чести температурни инверсии задържат вредните частици над града. И Скопие, особено зимата. Стойностите на фини прахови частици са сред най-високите в Европа. В много от тези градове вече са въведени нискоемисионни зони и ограничения за дизеловите автомобили. Контролът е сериозен, а глобите са доста солени. Бъдете внимателни, когато пътувате към Италия или някоя от нашите съседки. Имайте предвид не само пътя, но и въздуха, който дишате. Последвайте GPS България за още интересни новини.